русофилско словоизлияние просто. Как ще започне понеже... нашия разговор? Ами така ще, така ще започне, понеже госпожа Шаренкова каза заедно Русия с нашите партньори от ВМРО и Атака, ще върнем Русия на, в началото на българската политика. Как да го разбираме? Ай, питайте госпожа Шаренкова. Не мога да... Да, да, мога да не, това беше просто едно безумно изказване, пълно с хиляда клишета. А нека не забравяме, че преди да има руски патриарх, един българин Григорий Цамблак е бил патриарх на Москва и цяла Русия. И той е донесъл вярата в Русия, а не обратното. И всъщност България е майка духовна на Русия и буквите и вярата са им от нас, а не обратното. Така че това просто не подлежи на никакъв коментар, който чухме. А на вас не ви ли се струва, че българския патриотизъм и национализъм все по-често започва да минава през любовта към Русия? Не. Български патриотизъм, родолюбие или както искате го наречете, тъй като истинската българска дума не е родолюбие. И ние няма изобщо да водим безумния спор дали е национализъм, дали е патриотизъм, това са две чуждици. Българското родолюбие си има корени в нашата си история, традиции и култура и оттам ние си формираме своите политически тези. Тези, които наричаме защита на националния интерес, така както ние го разбираме. Което означава най-простичко добруване на българите в България и защита на българите извън България. Това значи. Добре, тя защо ви набърква вътре сега? Светлана Шаренкова, защо казва нашите партньори от ВМРО и Атака? Винаги в българската политика имало няколко оси на влияние. В началото и средата миналия век двете оси на влияние са били Русия и Германия. А сега са много повече Съединените щати и доста по-малко Русия. И много хора грешно бъркват една част от своите политически симпатии с по линията русофилство, русофобство или американофилство и така нататък. Но ние това казваме, българското родолюбие е българофилство. Това е. Нищо повече, нищо по-различно. Тоест няма как да минава през някаква друга страна българския патриотизъм или родолюбие, няма значение как ще го наречем. Ако почне да минава това и генезиса да е някъде извън България, то вече, вече не е си в Атака. Обаче не, на... и Атака е набъркана в тая, нали, колона, която ще осигурява руското влияние в българската политика. Може би политика. Това е една от причините да не съм вече в Атака, да кажа. Може би или това е? Не е само това, разбира се. Аз моите причини за това да не съм в Атака вече достатъчно дълго цяла година ги обяснявам, така че не мисля, че има нужда да губим време в момента. Не, не, въпросът е има ли в Атака силна руска линия? Но факта, че примерно по някакъв начин аз не знам по какъв повод госпожа Шаренко и откъде е този репортаж, но щом такава личност като нея по някакъв начин е обвързана с Атака, значи ми е било много правилно решението да напусна тази партия. Не, ти знаеш, че всъщност то се говори с Волен Сидев, който често се среща с руския посланник, ходи в руското посолство. Те си има легенди такива. Трябва само да ги потвърдиш или да ги отречеш. Не, няма да се занимавам с легенди, мисля, че сте ни поканили да говорим за други много по-сериозни проблеми, а не кой с който. Отношението на ВМРО и Атака. Да не говорим още малко за посланиците. Винаги има едно такова особено отношение по линията на това дали някой се среща с руски или не се среща. Добре, обърнете внимание, само до преди няколко месеца, може би най-слабият посланник в световната история, Уорлик, който се занимаваше с това да, освен да щипе циганета по разни катуни, с това да бъде рекламен представител на фирмата Монсанто, с това да бъде рекламен представител на Шеврон, на шистовия газ, на всички тези неща, ни учеше как да правим политика. Това беше изключителна наглост, непозната дори от времето на Съветския съюз. Онези поне са били, защото не си ги спомням, но са били вероятно по-дискретни. Поне не са излизали по телевизора сутрин, обед и вечер и не са стояли зад министър-председателя, когато то той казва нещо. Нужда. То нямаше нужда. Възможно е. Но когато говорим за филства и фобства, трябва да сме наясно, че да държиш връзки с Русия не значи да си американофоб. Нашите интереси са следните. Да имаме добри отношения и с Съединените щати, и с Русия, но основание е нашия интерес. Ако сме Швейцария и сме неутрална държава, но ние сме членове на НАТО и Европейския съюз, а не сме членове на Варшавския договор. Иван Михайлов, един велик водач. Това постави известен въпрос, така и проблем. Един велик водач на ВМРО. Иван Михайлов беше написал Македония и България, Швейцария на Балканите. От нас се зависи да сме такива. Ако ние се само подценяваме, миналия път, мисля, че вашето... Предполагам от банковата система също зависи да сме. И от кравичките. От вашето предаване беше разговор за това малка държава ли е България. Да, вие го обсъждате. Не, не е малка. Не, не е малка. И ние това казахме. И въпросът на нашето самочувствие е какви сме ние като общество и като обществено политическа система. Ако ние си мислим, че сме малки, незначителни и примера винаги трябва да ни е Швейцария, а ние трябва да се съобразяваме въгъла на двора на Османската империя до външния клозет, тогава няма да живеем добре и няма да имаме добри постижения.
Но ако ние ясно съзнаваме своя национален интерес и в сферата на енергетиката, и в сферата на инфраструктурата, и в сферата на каквото искате, и го защитаваме и на изток, и на запад, ще живеем добре. Не ми отговори на въпроса ВМРО Атака. Няма такъв въпрос. Въпросът е националистическо, родолюбиво, патриотично обединение. Националистическо, родолюбиво, патриотично. То минава през разговори. Вие сте, вие сте ВМРО, вие сте национално-демократическа партия. Да. А конкуренция с тях? Или вие също ще участвате във въпросното... Аз мисля, че наличието на конкуренция е най-полезното нещо, както в икономиката, така и в политиката. Защото това дава възможност различните партии да се развиват, наистина се борят да направят нещо. Преди когато Атака нямаше конкуренция, видяхме докъде се докара тя. Така че в момента смятам, че съществуването на такава конкурентна среда е полезно и че хората са достатъчно разумни да изберат от тази кошница, така да, до следващите 9 месеца, че ще си возите самостоятелна патриотично политик. Родолюбивата идея е една, нали? Така, естествено, че една. Въпрос обаче следния. Въпросът е как я изпълняваш действително. И как я прилагаш. Защото национализма наистина не се заявява. Той не е марка. Не можеш да кажеш, просто слагаш тези значкички и кажеш, аз съм си националист и винаги. И това е. Това се доказва. Това е състояние всеки ден. И твърдо съм убеден, че в момента българският национализъм има нужда от обединение, защото това е единствената възможност, единствената алтернатива пред сегашната политическа система, която между другото в корените е една и съща. В момента тези, които управляват държавата и тези, които се правят на техни конкуренти или на техни политически врагове, всъщност имат един и същи корен. Били са членове на една и съща партия, на която аз не съм бил член, защото така. По възрастови причини. По възрастови, да кажем, по поколенчески причини, да речем, да, и по идеологически различия всъщност. Така че това, което трябва да се случи в държавата, е в българското народно събрание наистина да има български националисти. И те да бъдат представени. Защото това е единствената спирачка, пред това държавата да продължа да бъде грабена от монополи, да продължа да се циганизира и да се разпада, да продължа да бъде разграден двор за всякакви ненормалници с бърди, дошли от някъде си проповяващи каквото си искат. Единствената такава имунна система срещу тези неща е български национализъм. И ние за това подаваме ръка и водим разговори. Разбира се, не претендираме нито за авторство, нито за. Защото национализма няма авторство. Той е изворен, той е всеки един от нас. Не претендираме за водещи роли и други такива неща. Видяхме в тези 20 години водещите роли до какво доведах. До много наброй малки политически организации с вечно скарани лидери. Щяхте да разбера за това, което казваш, ако към всичките тези беше изредил и един руски духовник, който говори на руски на български събор и Агенция по горите участва в русофилски събор. Той прино се възмущаваше тук в студиото. Защо българския... Чакай, не разбрах нещо за не, искам да кажа, духовник. Че много избирателно определяш враговете, нали? Това са монополите, които са американски енергийни фирми. Не само френски, който източва водата, немски, който изкарва тока, австрийски, който изкарва парите от другия ток. Който смъква кожа след кожа от гърба на българския народ, това трябва да е ясно. Добре, ама на вас трябва да ви е ясно. Сега, като казвате германски еди, кво си, френски еди, кво си, кво ще ги правите? Като... Ама ясно е какво ще ги правим. Електроразпределителните дружества са строени от българската държава и поне са стратегически обект трябва да бъдат в ръцете на българската държава и общество. ВК системата на София трябва да е в ръцете на българската държава. Какво ще правите? Влизате в парламента. Да кажем, влизате в управленска коалиция и ето, доказваме, нали, същите монополи. Доказваме, че тези договори са вредни, разваляме ги и това нещо се връща в българските ръце. Същото, което направи Унгария с ЕОН, ако не се лъжа, просто го развали и изгони тази фирма. Защото разбрал, че не ми знаеш пари. Коя фирма идва? Изгонвате, добре, германците. Защо е нужно да идва фирма в стратегически отрасъл? Тази фирма се нарича Национална електрическа компания или съответната и държавна или общинска структура. Това не може по законите на Европейския съюз, където разпределението трябва да е... Абсолютно съм сигурен, че може, защото всеки един договор... Разпределението трябва да е отделено от производството на електроенергия. Господин евродепутат, това е въпрос на правна рамка. Това са технически разделения. Никъде в Европейския съюз няма наложено ограничение даден сектор да е частен или публичен. Още повече, че в Конституцията на Република България, която за мен е най-важният документ, правен за нашата страна, е записано, че върху тези
съобщения, електропреносна мрежа, ЖП инфраструктура може да бъде учредяван държавен монопол с закон. И този текст не е изменен от Конституцията в резултат на нашето присъединяване към Европейския съюз. Защо интерес е? Следователно не противоречи на неговото право. Чешката чест е частен собственик в България. Как става така? Освен енергетиката, чешка... кои са другите да, за изгонване? Енергетика. Да, между другото, ЧЕС е чешката държавна компания, която е придобила частното електроразпределение в, в България и ЧЕС издържа чешките пенсионери. Не съм сигурен дали се нарича частно. В смисъл, просто е собственост на, на чешката компания. Е, само се води частно, защото така, не е ЧЕС собственост издържа, на българската държава. ЧЕС издържа чешките да. Пенсионери. Може да се поздравите, ако живеете в София. Вие сте едни горди такива платци на чешки пенсии. Добре, честито. Аз съм сигурен, че и двамата знаете, че това не може да стане. Аз съм сигурен, че може да стане. Аз съм сигурен, че можем да ги изгоним. Защо да не можем? Защо да не можем? Кажете ми една причина да не се изгони ЧЕС. Една известния. Има милион причини да не се изгони ЧЕС. От тези милиона, аз ще намеря другите 999. Ами, че просто в България не е някаква кошара заградена. Не, тя е разградена кошара. България е разградена. Точно така. Тя е разградена и затова разградена може да се намери. Всеки спре каквото се знае. Аз ще го кажа позитивно, ти ще го кажеш негативно. Това е част от разграждането. Защото една част от чуването ограда е добре. Едното от нещата, които казвате, да се извърши национализация на енергийните фирми. Не само на енергийните, на телекомуникационните, на МТЛ, примерно. Там има по-голяма възможност. Извинение, че употребих. Честито за тази глоба. Трябва да изброя и другите. И Глобо, и Виваком. Много по-голяма конкуренция. Там нямате състояние на монопол. Но там пък имате картелни споразумения, които трябва да бъдат натискани, които трябва да бъдат притискани. Тия фалшивите работи. Не, ще ги слагаме в ред. Защото не може да ви се обадят по телефона на една баба и да й кажат, искате ли 3 смс-а безплатно. Честито тя бабичка, какво да каже, иска ги. То това след е което въпроса. Какво се получава, сменя се тарифния план. Кой налага ред? Държавата. Държавната власт. Точно която в момента така. Не налага ред, защото тогава... хората, които управляват държавата, са зависими от тези монополи. Тогава, просто казано. Тогава махаме тези хора. Аз съм го осъществил своя глас в Европарламента след приемането на новата директива, с която цените на роуминга станаха още по-евтини и беше введена регулация за интернет в роуминг. Вчера една позната на съпругата ми се оплака, че е имала случай да трябва да ползва служебна поща в чужбина преди влизането на тази директива и сметката е била 1000 лева само за интернет ползването. Сега в момента това беше коригирано с директива, за която се разбира се, аз съм гласувал за. Добре, имамите какво ще ги правим? Изгонихме тук вече. Имамите трябва да са български държавни, образовани в българско висше държавно училище. Да ги удържавиме и тях. Ще ви кажа защо. Защото в момента какво случва в България в тази сфера, на която след малко ще говорим по темата радикален ислям. Това, което се случва на територията на Република България е сблъсък на два външни интереса, враждебни на България. От една страна това е турското разузнаване и турската държава през сегашния абсолютен служител на Турция Мустафа Али Шхаджи, който беше назначен от турски министър-председател Реджеп Тайип Ердоган за български мифтия, беше назначен, пак казвам, което е абсолютно недопустимо. За първ присъствието... път, че турския министър-председател да, има правомощия да назначава... И аз бях много изненадан от поведението на български министър-председател, който попита турски министър-председател, кой да бъде мюфтия. И турски министър-председател, който между другото е неоислямист, каза, нашия човек, който ще говори за нашите хора, Реджеп Тайип Ердоган си позволява да нарича българите мюсюлмани негови хора, неговия народ и го назначи, време, го назначи обаче, за главния мюфтия. Това е първото правителство, което започва процеса срещу хора, които са обвинени в радикален ислям. Не е точно така, защото циганина в Пазарджик вече има такава присъда по време на други присъда, но както и да е. Това е едната струя. Едната струя е турското... първото истинско дело от една страна имате това турско нашествие. От другата страна имате нашествието на мюсюлманските духовници, завършили в Саудитска работа, в Саудитска Арабия и в тези петролните монархи покрай залива. Те са стълба, основата на уахабитския ислям. Това е точно, политическо течение на уахабитите, на салафитите. Точно за това тези акции трябва да продължат, трябва този проблем да бъде разработван. Този да бъде изградена държавна политика, нещо за което мога да кажа, че ние от Национал-демократичната партия имаме едно така доста голямо предимство. Ние съвсем наскоро бяхме приети и в двата европейски националистически алианса. И това ни прави единствената партия в Европа, между другото, не само в България, която е приета от абсолютно всички други патриотични партии в Европа. И даже мога да покажа, защото това са хора, които работят в тази нива вече повече от някои 50 години.
се загубил сигнала на интернета. Да, да, да. Сега да пишеш до директива. Сега да пишеш паролата. Сега да пишеш директива. Да, но, вашата но това са хора, които исках да, да покажа снимки с протести срещу ислямизацията на Европа. Ще ви кажем какво ще разбира се. Добре, значи темата беше радикалния ислям и за нея сме говорили само 3 минути в това предаване. Ако може да си довърши изречението. Доста ясни бяхте. Не, ние бяхте абсолютно еднозначни. Това са, исках да довърши, че в Европа по тези проблеми, които съществуват там в този вид, който на нас ни предстои да се сблъскаме, тези партии работят вече повече от половин век. Това са Австрийската партия на свободата, Френския национален фронт, Белгийския блок и така нататък. И всъщност ние като партньори с тях в тези алианси имаме възможността да ползваме техния опит, защото в България на практика в момента няма опит, а ние виждаме какво се случва сега с арабската пролет, която свали режима на обаче светския режим на Мубарак. Светските режими изобщо. Да. Всичките светски режими. Като почнеш от Тунис, минеш през Египет. Египет това беше американски режим, както и да е. Понеже идеята точно на тези, тези имами, стигнат... за които ти говориш, които идват, има огромни данни за това, че те се финансират от мюсюлмански брати. Да, вече това е организацията, да, която държи властта в Египет в момента. И в Либия, и във всички тези държави. Удара на щатите беше насочен към това да се свали Башар Ал-Асад в Сирия, за да се изгони последната руска база. Но това е друга тема. Има огромна разлика между исляма в България и исляма в Западна Европа. Реално погледнато, радикалният ислямизъм много парадоксално ще идва от Западна Европа, защото там отираха много бедни, гладни имигранти, повечето на надуваеми вътрешни гуми от велосипеди се добраха от там, и онези трубадури на либерализма им позволиха да правят каквото си искат. И сега си плащат сметката. Но исляма, мюсюлманството в България е нещо съвсем различно. Тук живеят наши братия българи, тези хора, тези мюсюлмани българи са наши кръвни братия българи. Те са наследници на потурчените българи, братия, които почнаха да се заривяват и да правят на потурчените българи по време на османското нашествие не може да се спре. И по времето на турското робство. Така че ние трябва да правим много сериозна разлика. Ние нямаме опасения от вероизповеданието и религията на нашите братия българи и в Родопите, и в Лудогорието. Ние имаме опасения от ислямизация на циганските махали. Защото там проникват ислямските проповедници. Те не могат да стъпат много здраво при българите мюсюлмани. Те са традиционни. Чакай. Но когато влезат в циганската махала и отидат при онези бедни, гладни, голи, боси човеци... И като ги ислямизират и тях, и те ще ли станат братия? Това ми е въпрос, защото за другите казваш, че нашите братия... Нали, българите мюсюлмани са наши братия, са българи. И така, не знам как го разбираш, но българската нация е единна и не трябва да се дели. Проблемът е с ислямизацията на циганите. Единственият осъждан е за ислямски фундаментализъм в България. Он е с голямата брада, Ахмед Ахмед Пазарлик. Понеже искаме да ви чувам позицията. Еднозначна. Ядрена енергетика задължително в България. Това е последното високотехнологично производство. Да, на повече блокове в АЕЦ Козлодуй, да, на АЕЦ Белене. Това би ни гарантирало възможността да имаме държавен, разбира се. Okay. Държавен, разбира се. Видяхте частен инвеститор в Япония какво направи. Направим втора Хирошима. Правилно вие нарекла партньор. Направим втора Хирошима. Но да се върнем малко с ядрената енергетика. Когато някой ви обяснява, че не трябва да имаме ядрена енергетика, защото ще зависим от Русия, ви казваме следното нещо. Ти спекулираш като Сергей Станишев. Не искам. Да, първи приятели сме Сергей Станишев. Ама така е, защото... Само, че между нас и Сергей Станишев има 100 години история, част от която въоръжена борба. Само да ви кажа. Така, а пък други, които наричат Сергей Станишев социалист и комунист, били членове на БКП. Така че, не ме интересува. Ако няма ядрена енергетика в България, ние ще внасяме ток от Турция. Понеже той спекулира. Ние ще внасяме ток от... Сега ли започваме? Ветърни мелници си. Друго искам да ти кажа. Ти много добре знаеш, че развиването на ядрената енергетика не е задължително свързано нито с Русия, нито с Белене. Тя може да се развива и по друг начин. Кога и къде? Когато до година две трябва да затворим останалите реактори на АЕЦ Козлодуй, защото ми стича технологичното време, кога повече някой в държава, в която средното образование... Една секунда само да обявим рекламите по Дарик Радио. Ние оставаме от тук в ефира на БНТ и продължаваме с разговор. Стандартен модел, много популярен напоследък, извозила три деца. Това сега ще е четвъртото.
Добре, това е анонс за това, което ще видите след малко по общинска тема, между другото. Ти си общински съветник, много е весело. Продължаваме с ти, ще го репликираш ли още или че да чуем неговата позиция? Трябва да има ядрена енергетика. Ако искат да строят американски реактори в Козлодуй, нямам против. Ама да дойде някой сериозно, а не да хвана Тони Тадж Махал от Индия, осъждан три пъти и глобяван пет пъти. Абсолютен лъжец. Чакай сега, ама не го хвана. Това са нашите хора. Нашите хора са българските националисти. Ние ако бяхме хванали, щеше да бъдем със това. А неговите хора са в Столипино и Филиповците. Той е далечен техен брат, индийски братовчет. Дай думата на колегата. Аз при положение, че ще има референдум за АЕЦ Белене, не мисля, че е редно. Политиците трябва да следват гласа на народа, а не обратното. Така че при положение, че ще има референдум, трябва да изчакаме резултатите от референдума. Имате някаква позиция да си говорите с структурите, нали, да обсъждате въпроса и да кажете, сега, ние сме така или така. Вижте сега, развиването на каквато и не е енергетика е ясно, че е полезно за икономиката. Това е собствено да е слънчево, производство да е топло, да сме богати и здрави и така нататък. И млади. Въпросът е, че в момента тази енергетика, и се връщаме пак към началото на разговора, минава през електроразпределителни дружества, които дерат кожи от гърба на хората. Включително, за мое много голямо съжаление, това, което е ставало през предишните правителства с зелената енергия, защото тя е действително реален шанс, така както е в Германия и в други европейски страни, на всеки един покрив да има слънчев панел. И това е собствена електроцентрала на човека, който живее в този блок, в тази къща. Виж като който е минал покрай Европа, как ядрената енергетика на практика не е на мода вече в Европа. Въпросът не е да не е на мода, въпросът дали е сигурна, чиста и ефтина, аз твърда, че е такава. Зелената, но когато си също, говорим също, зелената, също само, е да, чиста, само да ти кажа, че заради зелената енергия ни повишиха сметките за ток с 7%. Точно с това започна. Само да ви кажа, се като се построява зелена, тока няма да стане по-ефтина, нали знаете? Да, само че няма да го купуваме от Турция, нали знаеш? И предпочитам да си го купувам от АЕЦ Белене, а не от Турция. Това въобще не е сигурно дали няма да го купуваме от Турция. Ако имаш част на АЕЦ Белене, тя може да го изнася, няма да е длъжна тук. Безмислено да имаш част на ядрена централа, защото ти трябва... Това, което се случи с Белене, какво е? Години наред ни натискаха всякакви мишоци и всякакви лобисти, ни натискаха да не строим нашата енергетика, да ни развиваме. Закриваха блокове безмислено, за да целуват задника на европейците и да влезем в Евросъюза бързо. По това време обаче какво се случи? Да строи се АЕЦ в Румъния, строи се АЕЦ в Турция. Това, само ние глупаците от се лигавиме и се правим на евролиберали. Всеки българин да си има собствена електроцентрала в дома. Едно малко ядрено реактор, че във всеки хол. Дали ще е газов агрегат, както има случай в Германия. Ти си мечтател. Ти си мечтател. Това е добре, зеленото, иначе ще си говорим за... Зеленото не си на национализъм. Има логика в това, което казвам, но въпросът е държавна организация. Иначе ще продължаваме да си говорим за американци, за руснаци, за монополии и така. Още нещо по темата референдуми. Монополите минава през собствено